Какво представляват нашите сънища и как можем да се научим да взимаме най-ценното от тях? Добре дошли в новият епизод на Заедно за едно. Предния път разгледахме общо какво представляват паралелните реалности и днес ще разгледаме един по-частичен случай, наречен, или както ние го познаваме, сънища. Преди да започнем, абонирайте се за канала, за да не пропускате видеята всяка седмица, защото ще стават все повече и повече. Казвам добре дошли отново на Иво и на Еми. Много ми е драго да си продължим разговор от преди малко. Здравей! Здравей! С какво сънищата са по-различни от реалността, която преживяваме в момента и как можем да взимаме най-нужното от тях? Сънищата са на практика нашия осигурен достъп, особено за нас, които сме тук на тази планета. Нашия осигурен достъп до информацията, осигурения достъп до честотите от енергия, до хиперсферата, която, както вече разгледахме, разтегля пространство-времето. И най-бързия и лесен вариант наистина да започнеш да преживяваш и да поемаш от тази информация. Аз си позволявам да попитам, защото това, което е най-сигурно е, че ние всяка вечер си лягаме и сънуваме. И това го правим от началото до края на нашия линейен живот тук. Така че това е нещо, което ние правим по средно 7-8 часа на ден, разгледано от тази гледна точка. Точно така. 1/3 от нашия живот. Тоест не би ли било много добре всъщност да знаем какво е значението на всичко това, защото понеже ние го правим всеки ден, а често не осъзнаваме изобщо за какво става въпрос. Можем да го разгледаме спокойно като две полярности. Какво имаш предвид под това? Ами едната полярност е живота, който ние приемаме за реален. А другата полярност е онази част от нашия живот, която приемаме за нереален. Тоест, когато спим, ние отново преживяваме. Тоест нашето преживяване не спира. Ние си мислим, че спира. Да, то ние прелива. го потискаме. Точно както паралелните реалности приливат едно в друго и са в постоянен кръговрат, в който нямаш начало, нямаш край. Ти просто се въртиш по същия начин и реалното прелива в нереалното, в илюзорното. Това, което смяташ, нали, за твърдо, става меко. Тоест ние всеки ден си прескачаме между сънищата и тази реалност, която е в момента, при положение, че нито един път, нито един сън не ни се повтаря, дори и да си мислим, че сънуваме едни и същи неща. Защо тогава се получава, че някои хора, например, 10 години или 5 години казват: аз от 5 години сънувам едно и също нещо, един и същи кошмар и направо вече ще се побъркам. Тук може би е добре да кажем какво е същността на сънищата. На практика сънищата ни дават най-точната, най-бърза и най-адекватна информация към това, което сме ние в реалния живот. Тоест показват ни с съвсем практически съвети какво е нужно да направим, за да се развиваме, да сме успешни, да вървят нещата. И ако ние не желаем да се променяме, ако не желаем да чуваме тези съвети, ами сънищата се повтарят именно за това. И много често те стават кошмари, както казваш, за да може в един момент да се осъзнаеш: ей, човек, нужно е да направиш това. И оттам натам трябва само да разтълкуваме информацията. Мога да допълня, ако си спомнеш от предишните издания на Заедно за едно, че ние сами оформяме околната си среда, творим околната си среда. Част от тази околна среда са паралелните реалности, наречени сънища. И тогава околната ни среда наш помощник ли е или вредител? Тоест кошмар може ли да съществува? Кошмара съществува само ако го приемем като такъв. Ако го приемем като помощник, той ще бъде най-добрия помощник. Точно както правим и в реалния си живот. Когато се съпротивляваме към нещо, ние изпитваме болка. Когато го приемаме, винаги сме щастливи. Добре, тогава може ли да се направи заключението, че ние самите игнорираме и потискаме сънищата често, защото в тях виждаме познати образи, хора, които обичаме и изпитваме голяма любов към тях, но често посланието е предадено чрез
да кажем, някой от тези хора умира в съня или нещо, което ние никога не бихме пожелали на този човек. И точно защото имаме тази емоционална привързаност, но в сънищата всичко е енергия и самата енергия не е привързана към емоция, любов или аз харесвам това или не, и ни се дава чисто, ние самите прецакваме себе си, защото един вид точно за това игнорираме сънищата. Ако се замислиш, ние не игнорираме само сънищата. Ние игнорираме цялата си околна среда. През цялото време. През цялото време. Аз и другите. А не аз познатото и аз непознатото. Тоест ние я разделяме. Разделя и владей. Това е принципа, който властва, така да се каже, на земята. И на практика, както в ежедневието си, много рядко приемаш другите като отражение, чрез което ти самия да се промениш и така нататък. Същото е в сънищата. Те идват по същата причина. Показват ни определени наши характеристики и аспекти, чрез хората, които виждаме там, за да можем ние да ги променим и коригираме в самите себе си. За да ги отдадем отново на взаимодействието между аза и околната среда. Но това ли правим или игнорираме всички тези послания, всички тези помощници, уж за да запазим себе си? А всъщност какво се получава? Всъщност се получава, че ние се изолираме от всички помощници, не ги допускаме до себе си и поради тази причина започваме да изпитваме все повече болка и страдание. И знаеш ли, Чоко, това, което съм забелязала е, че когато човек започне наистина да гледа реалността си от гледна точка на огледалото и да променя себе си, много по-лесно започва и да тълкува сънищата, да вижда посланията от тях. И едното, като започне, може и обратното, нали, да почнеш да тълкуваш сънищата и да станеш по-адаптивен и приемаш своята реалност. И тогава двете преливат, едното засилва другото и ти получаваш и много повече информация и всичките ти взаимодействия истински се променят. Това е като да тренираш тенис с различни партньори. И единият партньор ще ти бъде по-слаб и ще е като сън. Другия партньор ще бъде по-силен и ще е като реалност. Третия партньор ще бъде като регресия, в която се връщаш в миналото. Четвъртия партньор ще бъде като дежавю. Петия партньор ще бъде като интуиция. Шестия партньор ще бъде като осъзнато сънуване и така нататък. Възможностите са безкрайни. Тогава идва естествения въпрос как да се научим да тълкуваме тези послания, в случая сънищата. И има ли точно отворена пътека, по която можем да хванем точно сега, да кажем, след като свърши този епизод и още тази вечер, ние първо да запомним съня си и след това да се опитаме да го разтълкуваме? Ами всичко е въпрос на тренировки. Така както подчерта Еми преди малко, всички наши отражения в околната среда са отражения по наш образ и подобие. Следователно, абсолютно всички вътре в съня със същото отражение по наш образ и подобие. Казано иначе, всички същества, елементи, всичко, което е в съня. Лица, събития, същности, случки са аспекти на нашия характер, т.е. наши отражения вътре в съня. И начинът е наистина принципа е просто да вземеш всяко едно от елементите, които сънуваш в твоя сън и да започнеш да тълкуваш какво е то за теб. Тоест да си направиш един вид речник. Например, сънуваш хладилник. Чудесно. Какво е хладилника? За тебе какво е хладилника като аспект от твоя характер? Или като първа асоциация, която... Символ за самия мен. Да. В моя случай хладилника символизира студ, замразено, чудесно студено. И правилно. След което сънуваш, че отваряш хладилника. И вътре има пилешки сърчица. Какво е необходимо да замразиш? Какво е пилешкото сърце за тебе? Като асоциация пак отново. Аз ще дам един пример, съвсем
елементарен, примерно пилето много се страхува. Страхливо е, да. И сега пилешко сърце означава с цялата си любов, страха какво трябва да го направя? Да го замразя. И примерно утре ти предстои, да речем, важна среща, притесняваш се за нея, значи с цялата си любов Сърцето ти топти като на пиле. отиваш там и казваш, правя го. Да. Тоест, не ние да се чудим, Боже, с нощи колко странен сън сънувах. Имаше един розов хладилник и вътре имаше пилешки сърчица и беше много студено. Колко шанта в съна всъщност? Всъщност Това е нашият наше отражение. И пътеводител за това, което трябва да направим днес. И не само днес. Някой път сънищата дават информация за седмици, месеци напред. Получаваш информация какво точно ще ти предстои и ти можеш да се подготвиш за това. И колкото повече му обръщаш внимание, те толкова повече информация ти дават. И тук искам да споделя на тези, които гледат сега, че в началото аз си бях направила речник на сънищата. Бях взела една такава тетрадка и примерно делям 3 странички за буквата А, 3 за буквата Б. И започвам всеки сън, който идва, да записвам думичките от него, символите, които излизат и моето тълкование, какво означават за мен самата. И като го правих всеки ден, този речник става изключително пълен, дава ти толкова много асоциации, обаче и самите ти сънища стават изключително ярки, изключително информативни и знаеш точно какво да правиш. И колкото повече тренираш, толкова по-добър ставаш тези тренировки. Тоест смело може да препоръчаме на всички, които гледат, ако имат желание да тренират в тая посока, да си направят точно такъв речник, който е базиран на индивидуалният им символ за самите тях. А как могат да направят речник? Трябва ли да чакат всеки път да сънуват, за да си запишат дадена дума или точно като отражение, защото казахме, че всички наши аспекти в околната среда са отражение по наш образ и подобие. Следователно, просто можем да се огледаме наоколо и да кажем, тук има чаша. Щом има чаша, какво е за мен чашата? И да си напиша асоциация за чаша, еди какво си. Тук има възглавничка. Чудесно. Какво е възглавничката? И си запиша. Лъжицата, книгата. Има лъжица, книга, таблет. Чадър. За да си помогнем сами с тези елементи, всъщност чашата тук ще бъде по същия начин символ за нас и в нашите сънища. Абсолютно вярно. Докато не промениш избора. Тук е много съществен този момент. Защото в момента, в който променим избора, се променя цялата реалност и съответно ще се промени асоциацията към дадения обект или случай. Значи няма как да има един единствен тълковен речник за сънища или универсален, който да работи за всичко. Като пълен български съновник, примерно. Ето, как веднага се задави, защото първо, ние сме индивидуални и уникални. По този начин няма един елемент, който да бъде изтълкуван категорично, ето това е. И толкова. Абсурд. И най-простият пример, който може да си дадем е, да речем, имаме група приятели, много се разбираме и харесваме с тези хора, но след време, променяме отношенията си с тях и вече за нас стават гадняри. Ако сме ги сънували в приятелския период, за нас ще бъдат разбирателство, приятелство, всичко това. В следващия момент могат да са подлост, коварност, интрига и така нататък. Но това означава, че ние самите в момента сме тръгнали по посоката на това да сме подли и да създаваме интриги, ако ги сънуваме. Тъй като те се явяват отражение. Тоест много сериозно трябва да се замислим за това и да не придаваме тези значения, което тук давам думичката предадено значение, която можем да я направим в цяла отделна серия. Да не придаваме значение на това колко скъп за нас е даден човек в съня, само и само за да не можем да си вземем конкретното послание. Именно. И там се объркваме ние. Да, точно защото така. Виждаме баща ни или майка ми и казваме, аз там няма да пипам в съня. Тоест там то е ясно какъв е символа. И точно в това, да речем, има много често объркване. Например, сънувам, че удушвам баба си.
Добре де, ама какъв аспект, каква асоциация е моята баба? Да речем, моята баба е мърморещата баба. Примерно. Тоест, когато видим дадена личност в съня, тъй като осъзнаваме, че тя е аспект на нашия характер, това означава, че ние самите сме мърморковци и тъй като аз съм я отдушил в съня, следователно какво е необходимо да направя вътре в мен? Да коригирам мърморенето и да го превърна в обратната. И да го удуша, да го унищожа тотално. И тук само да допълнят, идва аспекта на честността, нали? Защото на много от семинарите Иво дава точно този пример и казва, хайде, какво е за теб баба ти? О, тя е прекрасен човек. Да, т.е. слагаме тая маска веднага и бабата става 100% позитивна. Да, и ако искаме да гледаме само тая розова страна, ние ще извадим много малка информация от самите сънища. Тоест сами се заблуждаваме по този начин. Именно. Да, и дали са нашите сънища? Защо да мамим себе си като един вид подреждаме нещо в един перфектен виртуален свят, вместо да си кажем реално това и дай да си кажем нещата? И ще се върна малко назад в това предаване, където казахме, че ние сами създаваме своята околна среда и сънищата като част от тая околна среда се явяват най-добрите ни помощници. Тоест, след като сме го видяли в съня и ни се е случило в случая бабата, която ни души, това сме си го направили отново ние, за да си подскажем в този момент, че не трябва да мърморим толкова много и трябва да удушим това мърморене. Точно така. Но това важи и за всички аспекти и отражения, които са в нашата околна среда и в реалния живот. И по този начин ние можем да гледаме на сънищата като на отражение в реалния живот, но всъщност то е толкова реално, колкото и реалния живот. И в този план на мисли сънищата се явяват абсолютна паралелна реалност, толкова реална, колкото сме реални самите ние. Точно това е причината, поради която някой път, когато се събудим, ние не можем да повярваме това, което се е случило и е било толкова реално, че имаш чувството, че сега то наистина се случи. Да, и всъщност този процес, който е от 2-3-5 минути, докато ние осъзнаем какво се е случило, това на практика преместването в паралелните реалности ли? На практика сме се преместили в друга паралелна реалност. А как се нарича този процес, в случая тези 3-4-2 минути или 30 секунди, нямам идея, ти ще кажеш колко е, между когато се събудим от съня и се върнем в тази паралелна реалност, като... Как се нарича като определение? Като просъница. Като просеката между едното и другото. Просека между едното и другото. Между едната и другата просъница. Това е един мост все едно. И в тази връзка, като каза мост, има подсети да разясним едно много важно нещо. Много хора ще кажат, ние не сънуваме или поне не помним съня си. Аз не сънувам, точно така. И като кажат това, те на практика игнорират помощниците в своята околна среда и цялата тази информация. Какво е необходимо да се направи? Ми същите тренировки, само че малко по-различен аспект. Ние желаем вече да получим информация от тази околна среда и тези сънища. Поради тази причина, да речем, вземаме си вечерта преди да легнем лист и молив. Защо молив, а не химикал? Химикала може да спре и после да не разберем какво сме записали. Но вземаме си лист и молив и по този начин сме сигурни, че ако евентуално в просъница още лекичко отворим очи, ще можем да запишем няколко думи. И то е достатъчно да маркираме. Това е маркер и ориентир, който наистина ни е достатъчен, тъй като частта съдържа цялото и цялото съдържа частта от една думичка или един малък фрагмент от съня, ти можеш да възстановиш целия. Достатъчно да напиша баба душа. Да. И той вече съня се връща изцяло, т.е. вече... Спомняш си ситуацията, точно се е случило как? Това от една страна. От друга страна, когато заспиваме преди да заспим, вместо да блуждаем в тъмното или просто да затваряме очи, или да се въртим, повтаряме няколко пъти. Тази вечер сънувам и си помня съня. Ти това си го описал в една от книгите, всъщност, че самият ти не си вярвал. Естествено. И си го пробвал достатъчно пъти заради това да докажеш на себе си, че не работи.
че съня... Аз Какво се случи няма тогава? да си го спомням. На четвъртата вечер изведнъж си спомних всички сънища, не един. А 3-4 съня, които наистина съм сънувал. А това, между другото, стана дори при баща ми, който може би към 50, когато беше на 50, нали, започна да прави утвърждението, той пък на нас не вярваше. И пак на четвъртата вечер почна да сънува и каза, аз сънувам едни огньове, едни пожари. Той се работи безотказно, дори при... Тоест, принципът тук, който го даваме от началото на целия проект Заедно за едно, е, че докато аз пробвам и не се откажа, в един момент винаги имам резултат. И е много важно това да се отбележи, че работи наистина на всички нива, без значение дали те ни изглеждат толкова далечни и досега неопознати под формата на сънища, регресия, прогресия, дежави, паралелни реалности, разбиране на света и същността на мисловността. Тоест, или дали просто искаме да се научим да бягаме 200 метра на един стадион, тоест работи еднакво за всяко едно нещо. Важен момент е във всичко това да помним винаги, че цялото е ум, светът е ментален. Подчертавам го това, защото това е валидно за всяко едно нещо. Това сме ние като ограничение и околната среда около нас, която е облак от вероятности, появил се и проявил се, за това ние самите да изпълним избора, който сме направили. Тоест, правейки избор, ние вече си осигуряваме средата от вероятности, в която този избор да може да бъде осъществен. И сънищата, осъзнатото сънуване, регресия, прогресия, срещите, дежавюто, интуицията, срещите с хора от нашата собствена реалност, срещата с предмети, спъването на улицата, удрянето на главата, всяко едно от тези неща са мънички табелки, ориентири, дали ние се движим в правилната или грешната посока спрямо избора, който сме направили. И ако се научим по-фокусирано и осъзнато да им обръщаме същата отдаденост и внимание, ще можем да получим по-голямо количество информация за самите нас и да се научаваме да ставаме по-добри. А тогава разгръщаме себе си, разтваряме се все повече и повече, като увеличаваме собствените ни възможности и естествено е необходимо да вършим и повече работа. Но тогава сме готови да се отдадем с цялата благодарност и любов към околната среда, която всъщност се явява всичко, което е. Иво, Еми, благодаря ви за това участие. И ние благодарим. А ако вие искате да не пропускате следващите епизоди на Заедно за едно, абонирайте се за канала с камбанка, това, което излиза долу под видеото, защото понякога не ви праща известия. Коментирайте и задавайте вашите въпроси под всяко едно от видеята. Ще ги сложа в един определен плейлист, за да може, ако решите и имате повече време, да ги гледате последователно. Също за тези от вас, които се притесняват да ги пишат в коментарите, може да ги напишете на имейла sharewithchoco@gmail.com. А за тези от вас, които имат желание дори да разкажат свои сънища и преживявания и това какво са научили или тяхната собствена история, която ги е накарала да осъзнаят живота такъв какъвто е и да постигнат това, което са направили, също могат да я изпратят на този имейл. Във формата на видео ще ми е изключително приятно да ви видя и по този начин да създадем още една по-близка връзка, защото отново ние сме заедно за едно.